Бялчо снимата, здравей! Бялчо, здрасти! Бялчо. Абе, Бялчо, бе, стани да се закачаш. Снимата, шшт! Снимата, шшт! Бялчо, снимата! И Бялчо, здравей! Това е Бялчо. Иска да не е пред камерата и да е зад краката ми. Това е шарена питка. Вижте как гледа камерата. Душе. Я не слух пича, че това са ми домашните любимци. Не знам колко дали ви са виждали лицето. Ето ги. Необядно забравям и си умрял. За съжаление умря. Но ето го негова снимка. Сега така, другите. Голямата котка е няма. Какво да ви разправя? Сега не знам. Как душиш камерата. Сега съм почти сигурен, че ще се закача. Така. Чакай. Да видим какво сме заснели. Чао, говори, а не това приличам, нямаше.